Основно предизвикателство за Европа е създаването на условия, в които да има повече предприемачи, тъй като благодарение на тях се създават нови предприятия, нови работни места, развиват се нови умения и пазари. Това заяви министърът на економиката Емил Караниколов, който откри конференция за младежко предприемачество под надслов. Следвай идеите си Стани предприемач, организирана от Министерството на економиката и Генерална дирекция растеж към Европейската комисия. Конференцията беше посветена на образованието по предприемачество, както и възможностите и перспективите за генериране на нови идеи и реализация на младите хора в Европа. Представени бяха най-успешните европейски програми, инструменти и добри практики за насърчаване и подкрепа, както и предизвикателствата пред младите предприемачи в Европейския съюз. По време на трите работни сесии участниците обсъдиха административното и информационно подпомагане за създаване на нови фирми, нуждата от улесняване, прехвърлянето и заздравяването на предприятия за от валит, както и подкрепяща роля на предприемаческите организации, бизнес-ангелите и фондовете за рисков капитал, като неразделна част от предприемаческата екосистема. Министрът на економиката изтъкна, че един от приоритетите на българското председателство е развитието на предприемачеството сред младите хора, тъй като има решаваща роля за поддържането на инновационни и конкурентно способни економики. Той разгледа и няколко основни насоки, в които е нужно да се продължи работата в бъдещите политики за подкрепа на младежкото предприемачество. Една от които е неуспехът като начин за трупане на опит. Повече от 40% от младежите в Европейския съюз предпочитат да са самостоятелно заети, отколкото да са наети като служители. Въпреки това, през 2016 година само 4,1% от тях успяват, а това е една трета от дела на всички самонаети на възраст между 15 и 64 години. Заяви министрът на економиката Кара Николов. В програмата са включени над 27 български и чужестранни лектори, които представиха най-актуалните данни, програми и инициативи.